Здравейте! Днес ще ви покажа един много къс урок как да си смените мишката. Вижте как ми е мишката черна, а тя по принцип на вас ви е бяла. Сигурно някой искат да си я направят така. Значи така. Първо, влизате в старт менюто. Пишете MOUSE и избирате ето това. Така, цъкате тука и цъкате тука. Ето и тук имах и така видове. Ето, това е тук са моите. Чакайте. Така, ето това е моята. И просто си я цъкате, ето вижте така. Open, OK. И ето сменила се. Чакай, сега ще ви покажа. Така. Нали, аз я таковам. Нали, така ви е компютъра първо. Включвате го за първи път. Така. Пишете... Така, отивате тук. Отивате при Browse. Давате надолу. Ето я. Цъкате тая. Open. OK. И то ставаше от тук някъде. Не помня. Така. И чао, дано съм ви помогнал.